Когато говорим за здравето, работоспособността или просто за благосъстоянието, в наши дни управлението на теглото е едно от основните предизвикателства. Мисля, че пандемията показа това още по-ясно. Говоря за управлението на теглото. При теглото обикновено винаги имаме две теми. От една страна намаляване на теглото, т.е. отслабване. От друга страна поддържане на теглото стабилно. Независимо какво е вашето състояние в момента, когато имате подкрепа е много по-лесно. Затова се нуждаете от програма, която работи лесно и ефективно. LR Body Mission предлага и двете неща. В основата на LR Body Mission е принципът за заместване на хранене. Заместването на хранене е научно много добре проучен метод, който се препоръчва и от специалисти. Програмата LR Body Mission се отличава основно с три съществени аспекта. Единият е балансираност. Това означава, че пътя към желаното тегло, т.е. намаляването на калориите, винаги е свързан с активен метаболизъм, което е важно за поддържането на мускулната маса. Мускулната маса използва приблизително 50% от енергията в организма. Вторият аспект е леснота. Това, че LR Body Mission е толкова лесна, е важно, за да е добре приложима в ежедневието. Третият аспект е цялостност. Това означава, че не става дума само за намаляване на калориите. Става въпрос за оптимално снабдяване с вещества, за правилен алкално-киселинен баланс, за ефективното отделяне на непотребните вещества, за теми като здравословно хранене и повече движение. Всичко това е интегрирано и включено в програмата LR Body Mission. Ето защо тя е цялостна програма, която подпомага успешното отслабване по най-добрият възможен начин.